Здравейте хора, днешното видео ще имаме Granny 3 на Normal Mode. Както ви обещах, че ще имаме Granny 3 на Normal. Не за вече минахме. И сега започваме. Почваме и лоудинг. Сега ще видим интрото и почваме пак. Добре хора, това беше интрото, както видяхте. Минахме през портите на вратите, затвориха портите, вдигнаха моста и сега чакаме да почнем. Day 1. Доколкото знам сега на Normal Mode, Granny и Grandpa ще са бързички. Най-напред ще слезем долу при влака и тук. Дайте първо ще видим. Нищо. Не. Синем долу. Така. Няма още тук. О, дъската! Тук можеш ли да дигнеш? Не. Доколкото знам сега на Normal Mode, здравейте. Опа! Дева! Не! Не! Види? Идва! Не знаем къде е Грани, хора. Това е един, ама голям проблем. Така, качвам се нагоре. Добре, виждаме вече къде са гибритните клечки. Сега и тук ще отворим. Грани, бързаво! Не! Лоша слендринг. Добре. Добре, няма да ни хвана. Но Granny сега на Normal са още по-бързи. Представете си беше на карта на Extreme Mode. На Extreme Mode са светкавиците малко и... Ето ли? Така за да гледам ако някой дойде, че ако дойде Granny, аз трябва веднага да се скрие и Grandpa. Това Grandpa ли? Да, той беше. Ние вече може да следим. Вижте го. Към него седим. Не седи тук. Бърж Grandpa! Чето!
Добре, хора, не знаем къде е мечето. Може да премахнем Кадрина. Грени. Само сега, така докато Грандпа спи, аз трябва да взема оръжието и Грани ще ме бие. Няма. Да, она... Чейте. Достатъчно време. Кой? Кой ме видя? Как? Хора, как? Тя кога и как ме забеляза? Така, хора, не мога да разбера. Всеки път, когато взема мечето, Грани ме забелязва. Или пък Грандпа от къде на къде. Така сега, да взема да скача, че се навърши в кухнята. Сри се навъря към кухнята. Добре, скръсна. Нищо. Успея да взема камъчета. Трябва да избягам. Не, сега ако Грандпа беше тук, ще да съм и дед. Вече Weapon Kill, вече силни ръце, но не трябва още два камъка. Един за да застреляме Грани, другия Грандпа да застреляме и с третия да зачуваме съпот. Къде са? Добре. Стига. Грандпа ще не бъде здраве. Да, виж къде. Виж къде е камък. Как се очаква от мене по дяволите аз да ида там? И... той ми казва, че аз трябва да се кача на втория етаж. Така, добре. Грандпа още не знам къде е. Ето. Това пазуки. Може и вазата даже е буднено. Да, разбира се, госпожо. Разбира се. Страх... Добре. Не чакайте, аз какво правя, защото си съм с 300. Спринт. Не чакайте. Тук ще остава прашката. Ще да взема мечето. За да ми даде сейфки и да видим в сейфа какво ще е. Не, чайте. Няма нищо. Ето. Добре, имам около поне 30 секунди, май хора, за да се кача догоре и да взема... Чакайте, трябва да взема и
Шотгън на дядото, че... центрираме сега ще махнете. Взимай шотгъна, защото той е важен и има само един патрон. Аз нямам. Има откъде. От тук ще вземем един патрон. И сме сейф. Не, нямаше нищо. Трябва да скача горе. Добре. По-набързо начин се качваме, махаме. Махаме. Тук. Прецаках се. О, Боже Господи. Чакайте се. Къде се случи? Чакайте само тук. Да. Грант се спалнала. Грант па не знам къде е все още. Какво ще снимем? Или така ще взема. Грани не знам, че сега ще дойде на тука. Грант па не знам къде. Ева. Прави. Главата. Хечът. Не го засредих. Не успех да затворя. Бързо, 10-300. Зора, сега ще взема. Добре. Добре, едва. Ама защо за... Така ще видим... Дайте най-напред да видим при... Тук е добър. Тейбър. Да. При гарката сега какво има? И това? Щетки. Добре. Намерихме къде е щетки. Как се пребих? Аз бях кликнал. Аз приема. Благодаря ти, че игра. Това беше играта ти. Сега чакаме крайния грам да свърши ти. Чуйте, да вземем шотгъна. Шотгън е единственото оръжие, за което не трябва. Кажем, че ще се спомня тук. Кой ще се спомня? Квартирно ще направим. Да, не знам бутон. Аз за да видим какво ще правим. I see you! Скоро май греших на игра. Играм. Няма патрон.
Така, добре. Знаех си, че другото може да е тук, ама дайте, ще изчакам, нали? Чайте, какво прави? То ще чакам. Добре, хора, добре, май, брахи. Вижте къде. Добре, сега хора трябва и Грандпа спалне и трябва да ги убия. И сега гаргата май мога да... чакайте бе, аз имам да бъде какво да има. Добре, тя се е диспална, значи. Така... Ела ми. Ти си убита. Сега да видим откъде ще дойде Грандпа. Май ето там. I see you. Ами, дядка, чишка, я се виждам, ама... Пазуки, мисля, че знам къде. Май. Да видим. Фюз може да е тук. Виждам, че това на небесата. Мале са. Така, чайте да махнем това. Да видим сега какво има в този чест. Хора, минахме играта. Минахме играта, хора. Значи трябваха ни само фюз, generator cable и шетки. И шетки знаем къде е, generator cable знаем къде е, фюз знаем къде е. В случай Грани и Грандпа вече са се спалнали и... Не. Добре. Ние не сме прекарвали толкова много време навънка. Нали? Чето се нещо тук трябваше. На 30 минути. Да, снова на 30. Най-напред да вземем дърво. Добре, Грани вече е тук. Добре, ами малко... Имахме малък проблем и не избягахме, защото... Значи хора, защо? Аз съм забравил да изключвам мобилните данни, защото ако ги бях изключил, нямаше, нали, да ми се показва това. Добре, така. Дай, по-бързо, дай. Хора, забравих да ви кажа, че Сашко Тоджи наскоро ми казваше, защото ние живеем в един и същи град и сме най-добри приятели. Ми беше казвал, че Сашко си купува нов телефон и мисли да си направи и той още един канал, обаче как да... Вика, че иска
направим нов канал в YouTube. Това е у мене. Само взимам шеткия и сме готови. Сега ми е служила капан точно тук на стълбите, аз съм. Добре, той ми изкликна, което е много хубаво. Лошото е, че щетки как ще го вземем като... За играние тук! Еми, добре хора, май изглежда, че ще сложим бричка рамка на тук. Да как ми дойдоха и двамата. Добре, не сме видяли още кокоса. Това е много странно. Трети ден. Имаме проблем. Трябва да запада огъня. Знаем къде е дървото. Май? Къде е дървото? Къде се сложи дървото? Аса. Ще видим сега къде съм го сложил. Стига бе! Играем модата си, не! Не се играем на котка и ми. Писнал ми от тези игрички. Сега играем пак. Че игра не ме настига, като се движа назад. Добре, можем май... Няма да можем. Така, това дърво вече не знам къде се получи. И така. Ай, стига бе! Те баси хората. Добре, защо? Защо ме го мисля? Защо? Играем на котка и миши пак? Сега остави жената да. Айде, застреляме пак, застреляме. Застреляме го. Че се жената да не бъде от мен. Открица, не! Чакай малко сега. Това през колата ли ми? Добре хора, чуйте, още на третия ден бях намерил всичко. Защо по дяволите ме хващат вече всеки път? Сега да видим. Намирам дървото, не знам къде ми е това и пък не е пред да го убия. Стига бе. Сега трябва да стигна чак до метрото, за да взема тук взех кабела. Ето я прашката. Ще има тя минути и половина. Много е добре, бе.
премахнат. Как? Така, трябва да се спусъка. Как така? Не, аз взривих. Защо? Пети ден. Хора, ако не успя да мина, аз ще трябва да почна много. Тъпоти! Това е последния шанс, хора. Day 5, the last day. Да, разбирам, че е последния ден. Пожелайте ми да избягам от тази кажа. Чакай. Кажи ми, че пушката е тук. Не! Представи си сега тук при живорката. Не. Така. Сега. Замирам да потърсим две камъчета, да ги премахна грани пак. И... колко камъчета да няма? Чакайте да няма пак там пораба някакъв. Добре, бе, аз не можех да взема от гранпа тъпото оръжие. Защо? Не, сега хора, ако ми кажете, че няма камъче тук някъде, аз съм прецакан. Две камъчета няма да ми стигнат. Едно камъче, откъде да го извадя. Влезвам на това. Защото вие видяхте преди къде беше камъчето. Не. Не знам къде съм сложил дървото. Няма патрони! Хора, първо му си играем на котка мишка с патрони. Разгале! Хора, кажете ми, че ще избягам. Кажете ми, че ще избягам. Дай ми това. Маля, ако сега успеем да минем играта, не знам. Така, сега... Не тука! Проблем. Ако не убиеме птицата... Чай, да видим с какво правим. Чай, тук ли беше дървото? Не! Значи вземем сега шотгъна. Дай среща. Трябва ми... Ако не убивам тъпия гарван, ще съм прецакан на косата, не знам къде съм оставил дървото. Майка ти!
Не! Къде? Добре, аз къде умрях с него? Не, Грани, може да си не. Грани, сега това ми е последния ден, не искам да умирам. Не искам да умирам, Грани, не. Айде. Добре, нямаме дърво. Нямаме дърво и ние... Искам да го казвам. Еми хора, това мисля, че ще е края на играта. Няма. Къде? Господи Боже! Еми хора, това е края. В някой друго видео ще я минем сигурно цялата. И да, слагайте бомбата. Айде, слагай очилата. Пушка на рамо. И очилата. И не забравяйте хора, че трябва да се абонирате за канала и ако това видео събере 200 лайка, ще направя и втора част. Това е всичко, хора. Чао!